Познавате от голямата театрална сцена и от малкия екран, но наскоро влезе в, може би, най-важната си роля, тази на майка. От сега се радвам най-много на дъщеря си Стефани и Рини вкъщи. Това, така се чувствам пълноценна. Тази седмица млада жена, майка на 2 деца, едното от които на 5 месеца, по всяко вероятност се сложила край на живота си. Това, което е известно, е, че е страдала от следродилна депресия. Беше ме срам, чувствах неудобство и най-вече много голяма вина. Майката също има нужда от грижа след раждането. 1 от 5 майки проявява симптоми на следродилна депресия. Разбери повече на SoPharmacy.bg. Здравейте, аз съм Галена Цанкова, психолог и психотерапевт и днес превземам профила на Мона Гочева, за да отговоря на някои от вашите въпроси, свързани с следродилната депресия. За да бъдем максимално от полза, е много важно да знаем какво е, но и какво не е следродилната депресия, за да можем да подкрепим себе си или някой покрай нас.